Днес се намираме в една прекрасна градина, която е в луксозен комплекс в сърцето на Свети Влас. Комплексът се състои от две напълно завършени и функциониращи сгради. Сега се намираме пред новата част в комплекса и сега ще ви покажа докъде са стигнали строителните работи. Сградата е в напреднал етап на строителство. В момента се извършват довършителни работи и ще бъде готова в началото на следващото лято. Апартаментите се издават напълно обзаведени с мебели по поръчка, което е включено в цената. За тези и други атрактивни оферти в района, обадете ни се и ни последвайте в социалните мрежи.